вечери! Аз съм Михаил Петров, това е канала Twitch Fishing и днес ще си говорим за кефала, клена или там всеки, който както му вика според района. Ще издам абсолютно всички тайни, които знам аз за тази риба, как се лови. Да започнем от там първо с рибата кефал. Какво представлява само рибата? За да ловите дадена риба, вие трябва да я опознаете. Кефала или клена, ще го наричам из двете му имена, за да е ясно за коя риба става въпрос. То е от семейството на шарановите риби, т.е. не е като щуката, като бялата риба да има зъби, но също така агресивен и налита на изкуствени приманки. Лови се много успешно на червеи и също така и на спининг. Ние ще говорим сега за спининга. Ще минем набързо и през това как, на каква стръв се лови, но ще говорим предимно за кефал на спининг. Кефал е една от най-разпространените риби в България. Кефал има почти всички реки, почти всички гилове и в почти всички езера. Той е много адаптивен, може да се срещне на едно място с пастървите, може да се срещне в блата. Минава метрото, by the way. В момента се намираме на река Искър, изгря първото слънчице, стоплени душата, а още няма март месец, но ми стана едно такова лятно кефалско и затова реших да го направя този клип, а и доста от вас искаха, след като имаше за щука, имаше за всички риби, искахте подробно и за кефал. Първите 10 примамки за кефал, които са за начинаещи, ще оставя линк тук, има видео за това нещо, за да не се повтарям и ще говорим сега за самата риба. Ако те първа прохождате в спининга, рибата, която ви препоръчвам да търсите, е именно кефала. Защото той е най-многоброен, лови се сравнително най-лесно, не се изискват кой знае какви умения. Естествено, както всяка риба, и той си има пенизи. Кефала е тополюбива риба и се лови предимно в топлите месеци на годината. Може да почнете да го търсите още от март месец. Случва се така, че се ловят и дебели мазни кефали и през зимата, но на спининг това е доста трудно. Трябва да сте доста умел и упорит и да търпите на капота, ако искате да търсите зимни кефали. Но сега като се затопли малко, март, април, май, вече рибата почва да се раздвижва, но най-активна е летните месеци. Както ви казах, доста е тополюбив и доста добре реагира на жегите. Както за начало да минем бързо през тъкъма за кефал. Това е на 2-3, само да кажем за тези, които ловят на стръв. Кефал може да ловите на земен червей, на бял, на торен, също се лови кефал. Другата интересна стръв, на която се лови кефала, са жабки. Някои го ловят на жабки, на джанки, на озрели джанки и на сливи, тогава се ловят най-големите кефали. Също така го ловят на различни видове бръмбърчета, скакалци, общо взето доста разнообразна стръв. Но джанката е най-така странната стръв, която се лови кефала. Също така и на дуди, едни такива черници още, както им казват. Общо взето това е стръвта за кефал, но тук ще говорим сега за спининг. Какво е представлява тъкъма за кефал? Това е въдица обикновено около 2 метра, 1,80, 2,20, според зависи от водоема и мястото, което ще ловите. Трябва да е удобна, да може да се провирате така през клони, шубраци и съответно акцията да е нещо от сорта на 2,10, 1,5, 1,7, 3,12, за да ви доставя максимално удоволствие самата риба. Така, при кефалите масовите са от 100 до 200 грама, между 100 и 200 и 300 грама, така че е готино да ги ловите с лайт такъм, за да ви доставя още по-огромно удоволствие. Ударът на рибата е брутален, мисъл в момента, в който си въртите блесната или воблера, чувам дан, усещате едно дан и направо ви бие през ръцете. Това е което е готино. Също нещо, и след това е и доста борбен, освен че има такъв брутален удар. Разпера, който му е някакъв далечен братовчет, пак от семейство шаранови риби, неговият удар е такъв брутален, той пак е без зъби. Дан! Като удари, направо ви, ако сте се отнесли някъде и е риба 2-3 кг, директно ви сваля пръчката и ви я взима от ръцете. Долу ще оставя линк какъв е моят такъм за кефал. Е, това е линията плетено влакно, аз лично използвам плетено, но може да използвате и монофил. Какво е предимството на плетеното влакно? То няма разтегливост и ако сте метнали примерно на 20 метра по реката, дори при най-малкото пипане, то се предава на върха веднага и се усеща като удар. Тоест усещате много по-бързо плетеното влакно, има много по-голяма чувствителност поради малката си разтегливост и ударът е директен.
ето как, каква е линията. От тук виждате 0,6 плетено влакно, което свързвате с флуорокарбонов повод. Може да видите линк в видеото в плейлиста за начинаещи, при което завършва с карабинка. Доста от вас не знаеха за тези карабинки и ме питаха, сега ще поясня. Ето я, връзвате за карабинката и виждате. Това е за бърза смяна на примамката. Натискате тук, карабинката се отваря и ето. И така може да сменявате много примамки за един ден, вместо да връзвате и да късате всеки път. Това го правят американците. Защо го правят, нямам представа, след като са измислени ето тези малки джиджавки за бърза смяна. И това ви е общо взето линията. Флуорокарбоновия повод ми е 0,26. Това е пръчка, за която бих търсил кефали в повечето места. Наистина, някой път се изисква много по-груб тъкъм. Примерно на тунджа, на река Тунджа, кефалите са огромни, варират от 1,5 кг до 3 кг. Тогава с тази пръчица ще е доста по-трудно да се справите, особено ако има някакви открития или паднали дървета, за тогава си трябва сериозен тъкъм. Сега ще ви покажа снимка от там какъв. Имам едно единствено ходене от там. Огромен разпер, 70 и няколко сантиметра. И кефал, който го помислих за сом. Но пръчката ми беше доста по-сериозна, защото бяхме тръгнали да търсим едри разпери. Така, говорихме за въйцата. За начинаещи препоръчвам първо да тръгне да търся тази риба. Ще имат най-голям успех и най-малко ще се разочароват. Сега да говорим малко за примамките. Преди да стигнем до примамките, е важно на какви места трябва да търсите кефала. Да започнем с реките. Най-приятно е да се лови кефал в река, особено лятото. При течението рибата е по-борбена и удоволствието е доста по-голямо. Но и на язовирите също има доста кефали. Може да се търси целенасочено. Примамките пак са същите. Там поведението им е малко по-друго. Действително, там са и по-трудни рибите. Може да ги виждате, може да ври от тях, но да не искат да удрят на язовир. Причината според мен е следната, защото на реката нямат много време да премислят преминаващата плячка заради течението и просто като минат нещо и го видят, се изстрелват, взимат го и се връщат обратно в течението, докато при язовира могат да усетят измамата просто, докато в река, ако е по-мътно, ако има силно течение, просто рибата усеща вибрацията, стрелка се атакува и след това пак се прибира. И няма време толкова да осмисли и да огледа примамката, за да усети измама. Кефала, според зависимост от годината, се крие на различните места в реките. Примерно ето тук съм застанал на едно такова място, което е като по учебник. Тук виждате дебел мазен вир с дълбочина около метър, метър и половина. Има подмоли, има укрития, ето там може да видите. Обикновено рибите стоят както минава течението. Рибите стоят зад онзи камък, те чакат плячката, която преминава, независимо паднала муха, нещо друго, рибки, и просто дебнат в засада. Стоят зад някакво откритие, не хабат излишна енергия и дебнат в засада. Онези клони също там също са подходящо укритие за кефал. Както и ето там онзи камък, който го виждате, зад него също може да се крие риба. На първо четене, ето тук, дебел и мазен вир с укритие. Значи няма как да знаете, тук може да има потопен камък в този вир и рибите стоят ниско под него. Ето там се вижда един, поне стърчи. Рибите стоят отдолу под камък. Така че и това е място. За зимата и студените месеци рибите се крият в едкия огромни, дълбоки мазни вирове. Даже този пак е с по-бързо течение. Трябва една идея, още по-мазно. Сега са пуснали водата явно от панчарело. Лятото, примерно на 12 на обяд, седят в, дори някой път стоят в такива места. Виждате тук как е. Супер плитки места, които са почти водата не мърда. Там има такова място. И просто се препичат на слънце. Както ви казах, те обичат доста слънчевата светлина. Общо взето трябва да проверявате всички места на реката. Защото някой път дебелите мазни вирове, особено през лятото, не ви гарантират успех. Да, там се крият големите риби. Сега ще ви покажа в най-дълбокия вир на река Искър, близо до гара Бов,
хванах най-рекордния си кефал, наистина брутална риба, просто си мислех, че е сом и крещях като ненормален, общо взето като клипа с штуката, тогава Аделин беше с мене, рибата беше наистина брутална. А бях супер подготвен с доста здрава въдица, с пастърва джийска въдица, мисля, че бях 5.25, нещо доста сериозно за сериозни тролтове и с доста сериозно влакно. Въпреки това, като докарах рибата, като посегнах да я взема, понеже нямаше кеп, при тръскането се скъса, воблера ми изхвърча някъде на дървото, така и не успях да го намеря. Наложи се да скоча във водата и да хвана рибата и я изхвърлих с ръце на брега. И това успях да се снимам с нея. Иначе щях да разправям за 60-70 сантиметров кефал и никой нямаше да ми вярва. Но факт, успях да го снимам и го върнахме обратно. Да, какво ви казах? Дори не е задължително рибите да са само вировете. Някой път са точно в етакия бързай, както са тук. Виждате бързая как минава. От тука и от тука е бавната вода. Такива вливки, когато в една река се влива друга река или са два ръкава, са много подходящи също за рибите, пак стоят в бавното, някой път са в бързото. Някой път стоят като пастърви в силното течение, зад камъни, може ето там, дето къдри водата, също да има риби. Ето това е много хубав, ето тук сега ще дойде, само че съм с тънки бутуши. Ето тук виждате този пат на водата, как пада, ето там е, от тук идва храната и ето там е съвсем нормално да седят и да дебнат риби. Сега в момента, както ви казах, е февруари месец, крайно неподходящо време за кефал, особено пък тук на река Искър в София град. Тук и лятото е почти невъзможно, защото нон-стоп пускат панчарево и водата е ледена. Да обобщим, проверявате дълбоките вирове, особено през зимата, особено през студените месеци, ранна пролет, късна есен, дълбоките мазни вирове, тогава рибите се групират около мостове, около укрития, големи циментови блокове, баражи и такива неща, тогава рибите стоят по такива места. Лятото вече те са пръснати навсякъде, може да ги хванете почти на всички места. Но пак ви казвам, търсят сенчести места, както са тези клони. Дебнат отзад. Целта ви е да меднете точно до клоните и оттам той кефала просто тръгва. Хубавото на кефала е, че кълве почти през целия ден. Малко риби го правят това нещо. Обикновено щуката, костура, бялата риба или рано сутрин, или късно вечер. Много рядко се случва да кълват през целия ден. При кефала може целодневно да си правите бройки. Другата такава риба, която ежедневно кълве всеки път, е бас. Затова ми е толкова любим. От известно време спрях да ходя за кефал, минах само на пастърви, но тази година мисля да се поправя и пак да тръгна за кефал. Пълно време се бях маниачил, ходех само единствено за кефали. Около София има доста места, на които може да ловите. Искър е добра дестинация. Има други дори малки каналчета, в които държи доста кефал, и то доста едър кефал. Сега ще ви покажа снимки. Сега ще говорим малко за примамките и за цветовете. Сега ще поговорим малко за примамките. Какви кефалски примамки да използват? Най-разпространената примамка за кефал, която се използва, това е въртящата блесна. Ето какво представлява въртящата блесна. Тя издава вибрация, силна вибрация във водата. Кефала реагира много добре на вибрация. Кефала просто се водява от вибрацията, усети ли я, направо атакува и полудява. Ето това са блесни, може да използвате от 2.0 до 3 номер. Въртящи блесни, има всякакви видове, отдолу ще оставя линкове на тези, които аз използвам за кефал. Следващата най-успешна примамка за мен е, това са топчестите воблери. Ето какво представляват така наречените топчести воблери. Има голямо разнообразие, има и скъпи, има и евтини, в различни цветове. Може на различно място да кълве на различен цвят. Според мен кефала различава цветове и много добре реагира на цветове. Ето какво представлява и Fire Tiger. Изобщо всякакви тумбести воблери са подходящи.
така наречените топчести, като топче пинг-понг. Размерите на воблерите могат да бъдат от такива нюнюта, които са супер мънички за капризни риби, до е такива големи кранкчета. Виждате какво представляват и какви могат да бъдат те. За блесните е ясно, хвърляте и само навивате, хвърляте по течението, срещу течението, тези могат да се водят по течението, ако течението ви идва насам, може да я метнете по течението и тя пак играе заради капковидната си форма. Това е голям плюс, защото рибата обикновено стои ето така и при мамката идва естествено, по естествен път идва така, докато хвърляте срещу течението, тя идва някъде отзад, зад гърба, не че няма да хванете, но така идва по много по-естествен път. Много малки примамки обаче могат да се водят така по течението. Това е една от тях. Цветовете са сребристи, златисти и всякакви други шарени цветове. За воблерите много добре ми реагират също такива цветове, които са ярко зелени. Някой път червени, както ви казах, според това, ако има надвиснали дървета на череши или нещо такова, това е наистина подходящ цвят да мятате червенко. Другите воблери са естествените цветове, сребристо, златисто. Златистото също е доста подходящо за кефал. Кефал много му се кефи. Като марки и цени са различни, има всякакви. Има от 2 лева китайци до 30 лева японци. Това вече всеки според джоба си преценява с какво ще лови кефал. Ето има имитация на жабка, както ви казах, че се ловят на жабки. Това е на един от първите воблеростроители къцакълве. Не че лове с тях, никога не съм ловил, но просто си ги пазя е така. Тие си ги пазя за колекцията. Това са българско производство воблери. Пише кълве на тях, къцакълве. Другите са лък и кравчета. Имам и лурфенсове, но в момента не са при мене. Така, за воблерите, освен формата, освен тумбестата форма, може да използвате и по-прибрана форма. Като, ето като тази. Тази е по-прибрана, но има голяма лопатка, огромна лопатка и този воблер също може да го водите по течението, заради огромната лопатка. И в застоява вода също е доста успешен. Когато рибите са мнителни, мятате абсолютно възможно най-малките примамчици. Ето тук имам едни, които са... Виждате за какво стана въпрос. Ето такива. С тези се ловят и големи риби, не само малки. Когато рибите са мнителни, не искат агресивна игра от големите тумбести воблери. Повечето са хендмейди. Ето това виждате какво топче е. Доста от воблерите са ми хендмейд. Принципно в 60-70% от случаите топчестата форма няма как да сбъркате като я мятате. Кефала, както всяка риба, си има своите предпочитания по някой път. И някой път ето тези миноли дават доста по-добър успех. Другото, което аз си нося, въпреки че не съм мухар, са мухички. Ето. Тук съм си сложил карабинка, така че мога да си я направя на спининг и я пускам по течението. Когато рибите атакуват отгоре с малки попърчета, може да ги пробвате да ги ловите, но тръгват след тях. Не съм имал брутални удари на попър, въпреки че съм хващал. Но е такива мухички, просто ги пускате, те по естествен път слизат надолу и се хващат. Това може да си го допълните като бонусче. Както ви казах, със сигурност кефалите реагират на цветове. Аз предпочитам ярко зелени, ярко жълти, по някой път не работят, по някой път работят изчисто черни. Ще ви покажа снимки на какви цветове съм хващал лично аз кефали. Така че трябва да имате горе-долу хубава, прилична колекция. Ето това според мен е един от успешните цветове. Ярко зелено. Доста от начинаещите не използват клатушки за кефал. А когато кефалът не иска на абсолютно нищо, т.е. не иска въртящи блесни, не иска топчести воблери, това което по принцип обича, тогава с една е такава клатушка просто може да ги разбиете.
малка клатушчица може да ги пръснат. Това мисля, че е клатушка на Яри. Японски са. С тефлонови куки. Аз и по някой път им сменям куките, за да нямам откачания. Виждате, е такива малки капковидни клатушки, които имат супер ясно изразена игра. Това може да побърка кефала. Веднъж на диканите ни се случи така, че рибите просто не можеше да ги стигнем с обикновени примамки. Обикновените кефалски примамки нямаха стигане, а имаше големи пасажи с риби, до които ние нямаше как да стигнем. И тогава ще ви кажа как успях да хвана риба. Тогава успех ми донесе ей това нещо. Нещо средно между джик, цикада и клатушка. Ние се базикаме и му казваме Данчо, но е на японската фирма Jackson и модела е Даниел. Та, его е Даниелчето. С Даниелчето се постигат без проблем 40-50 метра. Кастинг. И с Даниела цопнах точно в рибите. Сега ще ви го покажа част от клипа и как успях да хвана кефал с Даниел. Първия път край. На какво те лутна? Майко мила. И ни един не удай. Тя на брат ми е по-бавна от моите човек. О, бурка! Това е като амур, бе! Това е лин, бе! Лин! Огромен лин! Помогни ми, Адалина! Я чакай, после ще го пусна в водата. Лин! Аде, лин! Охо! Пак, ей, тая новата на Jackson направо ги убива, момче! Штуки, муки, пуки! Най-неподходящата примамка за кефал е силикон. Нямам представа защо кефала не харесва силикон, но много рядко се хваща. Не, че не се хваща, хващал съм на силикон, хващал съм на големи силикони, особено зимата, но просто не я харесва тази примамка. Ето, това са примамки, подходящи за кефал, както за кефал, така и за пастъръл. Доста хора смятат кефала за тъпа риба, която удря на всичко, но това съвсем не е така. Особено едрите кефали са доста хитри и доста по-мнителни. Кефала расте много бавно. За да достигне големи размери, той трябва да е на поне на 10 години, за да стигне примерно килограм или нещо такова беше съотношението. Наистина е една от рибите, които расте доста бавно, така че ако хванете голям екземпляр, по-добре го пуснете, за да могат и други да му се радват и вие следващия път да си го хванете. Това, което ви казах, е просто една основа. Иначе всеки сам с опита си достига до някакви собствени изводи, дали са правилни или не. Затова сме колеги, обменяме си ги. Аз съм научил много от хора, които са по-малки от мен, които са с по-малко опит от мен, така че всеки в дадена ситуация, на дадено място, може да е полезен на другия. Чао от мен, не забравяйте да се абонирате и до скоро. Пишете отдолу в коментарите коя е любимата ви риба и за коя риба искате да напиша и за коя риба искате да направя подробен клип от до. Чао! Общо взето, с това се изчерпахме. Надява се да съм ви бил полезен. Ударете един лайк. Не забравяйте да се абонирате и до скоро. Пишете отдолу в коментарите за коя риба искате да изведем всичките тайни.